На Белинташ, едно от най-тайнствените места в Родопите, са открити множество каменни структури. Някои учени вярват, че това не са просто скали, а древни наблюдателници и ритуални центрове. Овалните платформи там може би са били сцена за свещени тържества, места, където древните траки са почитали боговете си под откритото небе, а на Перперикон загадките продължават. Археолозите са открили олтари, съдове за вино и останки от свещенически сгради, доказателства, че тук са се провеждали сложни церемонии, посветени на самия Дионис. Някои дори вярват, че именно на това място се е намирал прочутият оракул на Дионис, където владетели и герои са търсили знамения от бога на виното. Всеки камък, всяка следа от олтар, всеки древен съд разказва история. История за хора, които са търсили връзка между себе си, природата и божественото. И точно това прави култа към Дионис толкова завладяващ и днес, защото той ни напомня, че стремежът към мистерия, вдъхновение и духовност е жив в нас от хилядолетия.